бе? Къде караше, Гъс? Какво става с това? Взели се кинтълто на Гъс. Става, Гош. Не, казваме, че вчера щяла ми ги върне, нещо не ми ги връща. Да отим до тях да скеме, какво става, че това нещо за да изнемеш. Ти нещо албумчеш вариш ли? Какво албум? Аз от дълата по-хой пари варя. Да се занимавам с глупости. Някой те търси. Този номер не познат нещо, не ми е познат. Ало? Ало? Ало, майката си, баало! Гъс. Който търси, бе? Откъде я знам кой ме търси? Да, ходим да си имаме кинтите, да си вършим работа. Кой звъни пак, бе? Да! Би ли не затварял твоята комуникативна станция, за да комуникираш с мен, твоят Господ? Към си ти, бе? Обаждам се аз от небитието. Аз съм твоят Господ. Гос кой? Под кой? Да бъдем по-сериозни малко, нека. Господи! Да, кажи, сине. Имах предвид, Господи! Кажи. Не, нямах предвид Исусе Христе, си имах предвид. Господи! Кажи. Зарежи, пари на заем не давам, нали знаеш? Тръвата ми е яка. Материалните неща са не поводът, по който аз те търся. Аз само хубав материал имам и нищо друго. Та за какво ме търсиш? Калпеле? Към тебе аз специална молба имам. Мъка тежка мене ме голожди. Вече 5 лета текат 7-дневните райски карнавали. А забавлявам се не аз. Само, че има един малък проблем. Тая вечер съм взет, защото ще ходя при едни курви от Аспарухово. Та може да мина утре, ако нямаш нищо напротив. Скакауейц. Състои се моята молба в това да запишеш албум ти, та да мога аз, твоят Господ, да танцувам. Кой ти е дилъра, бе, пич? Ауч! Кой ме гръмна? Исуса Христе от гръм небесес!